Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли. Споделяме Евангелието по целия свят. Всички сме правили грешки. Имах връзка за дълго време, макар и да знаех, че Бог не искаше това. Спомням си, че се измъчвах. Не бях щастлива. Не знаех как да я прекъсна. Трябваше да кажа: не мога повече, Боже. Давам ти я. Имаше много дни, в които не бих се справила, ако не беше доктор Чарлз Стенли. Имаше и дни, в които седях и го слушах отново и отново, за да не пропусна нещо. Връщах се проповедите му и ги слушах отново. Едно от предимствата да съм се предала на Бог истински е, че мога да се моля Той да ме заобиколи с силни християнки, които да ме приемат такава каквато съм. Но човек трябва да е готов да полага усилия. Не може да се седим и да си казваме: ето ме, Боже, направи ме по-добра. Трябва и ние да участваме в своето изцеление. Приятелството ми с Линдзи започна преди няколко години. В нея имаше нещо, което ми напомняше на мен самата като самотна майка с малки деца. Не всички имат подкрепа, а подкрепата променя много неща в живота на една млада майка. Ако имате система за подкрепа, ще преминете през трудностите. И аз реших да бъда подкрепа за Линдзи, тъй като самата аз не съм имала и знам какви проблеми имах поради това. И не исках никой друг да преживява това. Всеки ден изкачваме планини. Имаме предизвикателства, но не ги посрещаме сами. Темата днес – кръгът на нашето влияние. Как възприемате целта на живота си? Ще попитате: какво имате предвид под целта на живота ми? Дали за вас целта на живота ви е да се радвате на живота, а може би да бъдете добри с хората? А може и да ви се струва, че имате някаква мисия в живота или целта на живота ви е да оцелявате? Ситуацията и обстоятелствата, в които се намирате, са такива, че вие изпитвате трудности всеки ден. Само да може да оцелеете днес, утре и още една седмица, сякаш това е целта на живота ви. А може да имате някакви цели в живота си, които искате да постигнете. Или целта на живота ви е да изпълните Божията цел и Неговата воля за вашия живот. Една от трагедиите днес е, че толкова много хора живеят без цел. Те имат цел днес, цел утре и цел за следващата седмица, следващия месец, следващата година, но някак нямат истинска цел за живота си. И ако ги попитате за какво живеете, те вероятно ще ви дадат няколко причини, но само Божиите деца, които разбират какво е християнски живот, какъв е смисълът на живота и кой е Бог, какви са Неговата цел и планове за нас, само те ще кажат: аз живея, за да изпълня Божията цел и план за моя живот. Помислете само колко много Бог е инвестирал в живота ви. Умения, способности, таланти. И защо е вложил всичко това във вас? За да направи нещо във вас и чрез вас. Да постигне нещо във взаимоотношенията си с вас. Бог има план и цел за всеки един от нас. И колкото по-скоро открием каква е тя, внезапно целта в живота ни ще стане много ясна и конкретна. Не губете време, не губете усилия, не губете финанси. Започнете да живеете с конкретна цел. Някои хора са много пасивни в живота си. Те просто живеят и ходят насам-натам, вършат това и онова и животът им е като в тесен коридор. Може спектърът на местата, където ходят, да е широк, но що се отнася до това, което постигат в живота, то изобщо няма трайна стойност. Това, за което бих искал да говоря в днешното послание, е кръгът на нашето влияние. Всеки от нас оказва влияние. Всички ние имаме някакво влияние. Има хора, които живеят, за да впечатляват другите с това, което правят. Бог иска да живеем така, че да оказваме силно влияние върху хората около себе си.
Затова бих искал да отворите Библиите си на Евангелие на Матей, 5 глава. В този пасаж Исус говори много ясно, като ни дава указания как трябва да живеем. Това е второто послание от поредицата от 2 части – влиянието на вярващия човек. Става въпрос за трайно влияние. Днес темата е кръгът на нашето влияние. С други думи, докъде се простира влиянието на нашия живот и как стигаме до там. Ето какво казва Исус в Евангелието на Матей, 5 глава, 13 до 16 стих. Вие сте солта на земята. Но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не става, освен да се изхвърли навън и да се тъпче от хората. Вие сте светлината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под чиника, а на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Също така нека свети вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Това е едно просто поръчение от Исус. Чуйте какво казва Той. Вие сте солта на земята. Вие сте светлината на света. Не казва, предлагам да бъдете, можете да бъдете. Всеки вярващ трябва да бъде солта на земята и светлината на света. Помислете за момент, за да имаме влияние. Исус казва, сол. Солта придава вкус, запазва, прониква, разпространява се. Тя променя всичко, в което се сложи. И в Писанията Исус казва, че единственото, което обесолява солта, са примесите. Често пъти, когато събират сол, се събират и примеси и тя става много замърсена. Исус казва, че такава сол е безвкусна. Тя се хвърля на пътя и хората я стъпкват. Той казва, че единственото нещо, което може да обесоли солта, са примесите. Единственото, което може да накара солта, т.е. влиянието на живота ни да намалява, са външни неща в живота ни, които не са от нея. Грехът в нашия живот е точно това, което са примесите в солта. Безвкусен, нечист, без сила, следователно и не е ефективен. След това Исус казва, вие сте светлината на света. Помнете, че Исус казва, докато Той е в света, аз съм светлината на света. Но после казва, аз отивам при моя Отец и така стана. Исус седна отдясно на Отец. След това Христос продължава, вие сте светлината на света. Тоест, всеки един вярващ има Господ Исус Христос, който живее в Него и ние сме светлината на света. Исус казва, вие сте тялото на Христос. Ние не сме самата светлина, а просто отразяваме Исус. Луната няма своя собствена светлина, тя е отражение на Слънцето. И ние сме като луната, отразяваме светлината на Господ Исус Христос. Той живее вътре в нас. Със своето поведение, със своя характер, ние отразяваме Христос, който живее в нас. Затова Той казва, вие сте светлината на света. Светлината открива нещата, прогонва тъмнината. Тя посочва къде е пътят и ни предупреждава за предстоящи опасности. Същото може да се случи и с нас в тази конкретна илюстрация за солта, когато навлезе грях в живота ни. Защото ето какво прави греха. Той замъглява лъчите на светлината. Грехът е като сажди по стъклото на фенера. Колкото повече сажди има, толкова по-малко светлина се вижда. Затова грехът не приляга на вярващите хора, защото той намалява нашата ефективност и влиянието ни в живота на другите. Исус казва, че ние сме солта на земята и светлината на света. С други думи, трябва да оказваме влияние в живота на хората. Има толкова много хора, които искат да живеят много просто и много структурирано, т.е. да не се занимават с въпросите на живота. Те се интересуват само от своите нужди и желания, своя глад и жажда, къде ще отидат, какво ще направят. Затова животът им е толкова стеснен и мисленето им е ограничено, макар географски да обхващат голяма територия. Така е в техния ум, в духа и в душата им. Те ходят сред хора всеки ден, но нямат абсолютно никакъв интерес за това да влияят на когото и да е било за добро.
искат просто да ги оставим на мира, да ги оставим да си живеят така, както си искат. И докато нещата вървят както те искат, те не се интересуват какво става в живота на другите. Абсолютно без връзка в реалността. Исус не казва, предлагам да бъдете солта и светлината, а казва, вие сте солта на земята. Вие сте светлината на света. Тоест, вие оказвате влияние. Вие трябва да влияете. Животът на хората трябва да се променя за добро, защото аз и вие сме тук. Помнете, че Исус Христос, който живее своя живот в нас и чрез нас, ще влияе навсякъде, където сме ние. Например, един родител се стреми да научи децата си на определени принципи, защото той иска те да бъдат благочестиви децата. Това е целенасочено влияние. Говорим за вярващи хора, говорим за хората, към които Исус се обръща, когато казва: вие сте солта на земята, вие сте светлината на света. Затова искам да ви задам един въпрос. В чий живот оказва влияние вашия живот? И то за добро. Говорим за духовно влияние в живота на някого. Какво се променя в човека, когото срещате? Какво се променя в някого поради това, че ви познава, поради това, че ви наблюдава, поради това, че ви чува и ви вижда? Какво се променя в живота на хора, понеже вие сте живи и сте около тях и те са около вас? Какво се променя? След това се задайте въпроса: кой влияе в моя живот? Какво е поведението му? Как се държи? Как мога да го опиша? Какъв е характерът му? На кого позволяваме да ни влияе? На кого сме позволили да ни влияе? Кой променя живота ни? И въпросът е: това за добро ли е или за лошо? Някой влияе ли ни до там, че да ни отклонява от Божиите неща? И дали това влияние в вашия живот ви привлича по-близо до Бога, причинява по-дълбок глад и жажда, по-дълбок копнеж в сърцето ви за Него? Какво е влиянието върху вас и какво влияние оказваме самите ние? От писанията става ясно, че Исус не иска просто да бъдем светлина и сол в нашия малък контейнер, а по-скоро да имаме кръг на влияние. И когато мислите за това, помислете за светлината. Например, вие сте на брега на езеро, взимате малко камъче и го хвърляте във водата. Какво се случва? Чува се звук и изведнъж се появяват малки концентрирани кръгове и малки вълнички тръгват навън. Те отиват по-далече и по-далече, докато накрая водата пак се успокоява. Сега, в зависимост от големината на камъчето, ако е много малко, ще има малко вълнички. Ако е голямо, ще има повече вълни. Ако е голям камък, ще има много вълни и те ще отидат по-далече. Когато помислим за живота, който Исус иска да живеем, Той иска да живеем така, не като някакви песачинки, които падат във водата. Какъв ще е ефектът на песачинката? Почти никакъв. Съвсем лек. Удовлетворява ли ви да водите такъв живот, при който вълните на живота ви, влиянието на живота ви е като песачинка? Или искате да бъдете като тухла? А може би като огромен камък? Може би искате да сте като планина? Вашия живот да причинява вълни, такива вълни, че да се превърнат в прилив в живота на някого. Но със сигурност вие не искате да живеете без да получавате и да оказвате добро влияние в живота на някого. Някой ще каже: просто не знам докъде стига свидетелството на моя живот. Не знам за себе си. Нека да ви покажа как да го упростим. Бих искал да ви споделя някои от начините, по които можете да направите тази малка вълничка на живот за себе си. Аз, мен и моето. Това, което интересува и засяга само мен и която стига само до тук, как да отиде по-далече и по-далече. Искате малките вълнички да станат вълни, искате вълните да станат приливни вълни в живота на някого. Това не означава, че вашето влияние непременно ще обиколи земята, макар че това може да се случи. Искате ли да спрете с малките вълнички да оказвате влияние като вълна? Тогава започнете от нещо много просто, което можете да направите. Нещо, което Бог е направил възможно за всеки от нас. Всеки един от нас може да има влияние, което да достига все по-далече и до по-широки кръгове, отколкото сме си представили. Да вземем молитвата за пример. Вярвате ли, че Бог отговаря на молитва? Да. Вярвате ли, че вашата молитва може да докосне някого, където и да е по света, а дори и в космоса, ако е там? Да.
Искате да кажете, че вярвате, че когато говорите с Бога, Той ще чуе молитвата ви, ще отговори и ще окаже влияние в живота на някой друг? Да. Тогава, докъде могат да стигнат вълничките и кръговете на вашето влияние? До краищата на Земята, до краищата на Земята на колене, до краищата на планетата. Вие можете да достигнете до най-отдалечените части на Земята от своя хол, от спалнята, от мястото, където е молитвената ви стаичка, където се молите за някого, някой, чийто живот ще бъде променен. Искате ли животът ви да оказва силно влияние в живота на другите? Тогава се захващайте да правите едно нещо, което знаете, че може напълно да повлияе на живота на някого, като всяко друго нещо, и това е да говорите с Бог, който е всемогъщ. Той чува молитвите ви, протяга ръка в живота на този човек и го променя. Идва ред на изговореното слово. Често пъти вие можете да влияете в живота на някого с много малко думи. А понякога ето как става. Отивате при човека, виждате, че е депресиран и е увесел нос. Той кърши ръце за нещо, което се е случило, а вие просто казвате: искам просто да знаеш, че те обичам и те ценя. Знам, че минаваш през трудност в живота си. Моля се за теб. Знаеш ли, ще се справиш, ще успееш. Бог ще ти помогне. Той ще те насърчи, защото знае от какво се нуждаеш. Бог ще снабди всяка твоя нужда. Можеш да бъдеш сигурен, че ще го направи, защото те обича. Ще кажете: ако кажа на някого това, какво ще се промени? Поставете се на тяхното място. Вие сте овесили нос. Не можете да се платите наема, не може да се платите вноската за колата. Съпругът ли, съпругата ви са ви напуснали. Нямате представа какво да направите. И някой идва при вас и ви казва това: влиянието на думите. Понякога е толкова просто, понякога е по-сложно. Понякога ви впечатлява някое послание, което чувате или което споделяте, но това променя нещата. Искате ли да влияете? Помислете за това. Когато се събираме да общуваме всяка неделя или ходите в своята църква и давате за служението на Господ Исус Христос в тази църква, какво се случва? Свидетелството се задвижва. Докъде достига? Няма как да го измерите, но то достига по-далече, отколкото изобщо можем да разберем, защото нашето влияние, нашето свидетелство чрез някой друг ще занесе Евангелието там, където вие никога няма да можете да отидете. Никога не подценявайте обсега и кръга на влиянието, което можете да окажете, независимо дали е във вашия бизнес или нещо друго. Вие го правите за Божия слава. Целта е да бъдем покорни на Бога. Той казва, че вие сте солта на земята и вие сте светлината. Бог не очаква от нас да вършим едно и също нещо. Има много неща, много умения, които аз нямам и повечето от нас нямаме. Но други хора ги имат и могат да ги използват за Божия слава и за това да оказват влияние. Чуйте, светът може да не ви познава по име, но Бог знае за вас. И това, което има значение е, че Бог знае какво правите. И всъщност, чрез това, което правите, вие сте солта там, където Бог възнамерява да бъдете сол. Вие сте светлината там, където Бог иска да бъдете светлина. И само като се замислите какво прави светлината в целия свят, тя изгонва тъмнината от живота на стотици и хиляди хора. И един ден те ще бъдат милиони онлайн. Защо? Защото има глад за Бога. Има глад за познаване на Господ Исус Христос като Спасител. Днес има глад за Бога по света, защото има толкова много болка, проблеми, трудности, страдания, бедност, болести и какво ли не още. Хората са по-отворени за Евангелието от всякога. Това означава, че ние имаме най-голямата възможност да бъдем сол и светлина, от когато и да е било в целия ни живот. Откъде да започнем? От там, където живеем. От своите умения, способности и таланти. И Бог очаква кръгът на нашето влияние. Слушайте внимателно. Той очаква кръгът на нашето влияние да се разпростира, докъдето ни заведат нашите умения, таланти, дарби и възможности, които ни е дал. Това означава, че някои ще отидат по-далече от другите. Но също така означава, че колкото повече дарби, таланти, умения и възможности имаме, толкова по-голяма отговорност имаме.
Помислете особено за майките, които често си мислят: какво влияние мога да имам аз? Знаете, че трябва да мия чини, да зареждам съдомиялната, чистя къщата и всичко, което се случва. Понякога трябва и да работят. Те, майките. И съвсем естествено се сещам за моята майка. Естествено, влиянието, което моята майка оказва в живота ми, просто не мога да го опиша. Тя напълно повлия в живота ми като никой друг. И знаете ли какво? Тя е учила само до 6 клас. Не ме е научила на много знания, но това, което виждах, което чувствах, напълно повлия на живота ми завинаги. Майка ми работеше в текстилна фабрика. Печелише по $9 и 10 цента на седмица от 40 работни часа. Имахме дрехи и малко храна в хладилника, но знаете ли какво правише тя? Никой не познава Ребека, но аз я познавам. Тя до толкова повлия в живота ми, че аз никога не съм и помислял да не бъда покорен на Бога и да не изпълня Неговата цел и план за моя живот. Аз виждах това в моята майка. Когато нямаше нищо, тя беше вярна, отдадена, покорна на живия Бог. Коленичеше до мен всяка нощ и си спомням как се молеше за мен. Как ме научи да се моля. Не като ми казваше да се моля, а като усещах нейното присъствие до мен. Това беше когато бях дете. Аз пораснах, отидох в колеж, връщах се в дома и преди да си легна вечер, майка ми заставаше на колене до мен и се молеше, говореше с Бога, споменаваше името ми, още я чувам. Кой познава Ребека? Това няма значение. Става въпрос за една майка, която беше работеща майка. Днес ги наричаме самотни майки. Няма значение как ги наричаме. Въпросът е влиянието, сол и светлина. Не е въпрос на избор, а на поръчение. Някой може да каже: как да разбера докъде се простира влиянието ми, колко е голям моя кръг на влияние. Никога няма да разберете. Но нека ви напомня още нещо. Това не е ваша работа. Не е ваша работа докъде ще се простре. Ние обичаме да броим, да отбелязваме победите си, да говорим за успехите си, но знаете ли, това не е библейско. Какво трябва да правим? Да живеем ден за ден. Просто всеки ден да се покоряваме на Бога и да му позволяваме да живее чрез нас всеки ден. И знаете ли, той се води сметка. Освен това, ние няма как да го измерим. Как ще измерите влиянието си в живота на хора, които никога няма да ви кажат? Те дори може изобщо да не го забележат до много по-късен етап в живота си. Просто искам да кажа да не пропускате привилегията всеки ден да позволявате на Исус Христос, Божият Син, да живее своя живот във вас и чрез вас, така че хората, които срещате, да искат да разберат кой е източникът на вашата сила, светлината на живота ви, водата за душата ви, радостта в сърцето ви, мира и спокойствието, които ви завладява всеки ден. Такива хора иска да бъдем. Той казва: искам да бъдете сол и светлина. Въпросът е: как ще опишете силата на солта във вас? Как ще опишете колко ярка е вашата светлина? Има ли неща в живота ви, които замърсяват вашата сол? Слабо свидетелство карат светлината ви да потъмнява. Бедно свидетелство. Ами почестете. Помолете Бог да очисти живота ви и му кажете, че искате фитилът на вашия фенер да гори ярко. Солта на живота ви да бъде силна и мощна. Тогава оставете той да реши докъде ще се простре влиянието ви. Не се опитвайте да го измервате. Това е абсолютно невъзможно. Влиянието ни ще се измери напълно, когато застанем пред съдийския престол на Христос, за да дадем отчет за живота си. И колко ще бъдем шокирани. Ще бъдем шокирани от възможностите, които сме пропуснали. А може да сме шокирани и от възможностите, от които сме се възползвали. Един ден ще даваме отчет. Последното, което бихте искали да се случи, е да живеете живота си
и да застанете пред Божия Син Исус, който даде живота си на кръста, защото ни обича, и да погледнете назад и да разберете, че сте пропуснали най-невероятната възможност на света, а именно да свидетелствате по някакъв начин на множество хора за това, кой е Исус Христос. Вие сте солта и светлината. Въпросът е: готови ли сте да бъдете сол за Него, да светите ярко, така че кръгът на вашето влияние да надмине най-смелите ви представи и мечти? Татко, толкова сме ти благодарни. Ти си ни дал толкова простичък стих в Писанията. Ти казваш, че сме сол и светлина. Всички го разбираме. И молитвата ми днес е Святия Дух да направи така, че това послание да потъне толкова дълбоко в всеки от нас, че да станем чувствителни към хората около нас. И когато отидем на работа утре сутринта, да имаме съзнанието, че ти искаш да живееш своя живот чрез нас. Изчисти сърца и мотиви да очакваме с вълнение това, което ще направиш в нас и чрез нас в живота на другите. Не само днес или утре или следващата седмица, месец, следващата година, а до края на живота ни и за цяла вечност. В името на Исус Христос. Амин. Ако сте били благословени от днешното послание, посетете нашия сайт. Помагаме на хора по целия свят да изградят по-дълбоки взаимоотношения с Исус Христос и работим за укрепването на местната църква. Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е програма на InTouch Ministries. Това предаване се излъчва поради благодатта на Бога и нашите верни молитви и дарения.